съответно отстрани на картините могат да сложат текстове и така нататък в картините, т.е. в самите компютърни анимации, и отдолу съответния потребител, нали, да върви по иерархията или пък да следва, нали, препратки и така нататък към съответните текстове, съответните визуални сцени. Сега отиваме към второто, където показваме интерактивен текст, за който говорихме. Ето тук сме го направили с различни цветове, форми, място в пространството. И вече виждате как не само се движи видеото, това ние го движиме, то не се движи само, когато ето с мишката натискаме, движиме мишката и съответно се променя и видеото, т.е. ето показват се текстовете, където искаме да се покажат, със съответните цветове, указания и така нататък. Разбира се, това може да бъдат квестове, може да бъдат различни други спомагателни текстове, знаци, рисунки и така нататък. Нали, вече е въпрос на спецификата на конкретното приложение на съответното помагало или каквото ще бъде решено да бъде това. Отиваме нататък. В нашата демонстрация. Това според нас е един много важен пример, как същата анимация, която видяхте преди това в цветност, как би се видяла от един практикуващ медик през апаратура. Според нас това е много важно, за да може да се направят в реално време, още при самото обучение, самите натрениране на навици, коригиране на навици и всичко, което е необходимо. В случая виждате как, нали, от първото реалната визуална представа в съзнанието и веднага свързва второто. Вървиме нататък. Тук даваме една визуализация в ротация на лакътна става със съответните вени, нерви и артерии, което според нас, ето виждате как като движа мишката, съответно, т.е. аз движа процеса, аз съм интеракцията, ако искам да спирам, ако искам да завъртам, ако искам да видя по-подробно, нямам никакви проблеми в контрола. Отиваме нататък по нашата демонстрация. Тук сме направили за вас една демонстрация на лицевата страна, на лицевата част на човешкото тяло. Ето пак по подобен начин, нали, движиме и виждаме съответните разрези, които са направени с абсолютна анатомична точност, т.е. визуализациите са с абсолютна анатомична точност. Ето, виждате как когато предвиждам мишката, съответната анимация ни показва различните наслоявания на разрезите на главата, съответно лицето, очните ябълки и така нататък, езика, шийните, уши и така нататък, нерви. Вървиме нататък. Тук сме извадили една част от визуализация на бедро, на бедрена става, нали, но не искаме тук други джави да се включват. Видяхте текста, който се появи, интерактивният текст при зареждането още на програмата, който след това изчезна. Това е едно друго проявна форма на интерактивен текст, която може да бъде използвана съответно спрямо изискванията, които вие искате. Било се запазят авторски права, било
да се обърне внимание. Ето вижте, никакъв проблем няма, когато просто натискате ОК, не искате да занимавате с нещо да коригирате. Така, вървиме нататък. Ето интерактивният текст, който сме сложили тук като идея за защита на авторските ви права, на колектива или пък нещо друго. Ето виждате пак, нали? Ние контролираме процеса и вижте в каква голяма резолюция и на какъв голям екран все пак наблюдаваме нещата. Тоест в интерактивна 3D анимация работиме с огромен екран и с много голяма прецизност на снимката, на движението на обектите и съответно до хубав черен фон. Така, сега ще покажем таз с органи. Ето пак интерактивния. Окей. Не искаме друга да. И казваме, че сме рънали веднъж презентация. Това не е проблем. Понеже станаха няколко презентации. Още повече програмата в момента сме пуснали от автономен носител. Т.е. визуализацията е инсталирана на CD диск и оттам се съответно показва и то се показва през всеки един браузър. В случая работиме с Firefox. Окей. Ето видяхме органите в различни движения. Отиваме нататък. Да видим една демонстрация на рамо, която не позволява просто да добием по-реалистична представа за възможностите на предложението. Ето пак интерактивният текст, за който говорихме. Наблюдаваме една интерактивна визуализация на раменна става. Така. Просто се отворили няколко приложения на Java и това забавяше действието на програмата. Ето. И просто ги изключихме и всичко продължава. Ето съответно движа мишката и вие наблюдавате както желаете съответно интерактивната анимация. Сега ще покажем визуализация на гръбнак. Ето интерактивен текст пак сме сложили. Не искаме. Така. Ето. Според нас по този начин визуалната памет, 3D паметта на съответно обучаващия се е много по-полезна в обучението и според нашите констатации от разговори и конкретни практически експерименти се показва, че се повишават